Здравейте отново с ваши въпроси, скъпи приятели. Пламен Костадинов се интересува от това дали пилотите вземат стероиди. Общо взето, доколкото ми известно, не. В крайна сметка знаете, че те са подложени на много сериозен допинг контрол, на много сериозен, изобщо пълен биохимичен преглед преди голяма част от състезанията. Трудно е да се каже и какво биха могли да им помогнат стероидите. Ние в списанието сме правили много подробни статии през годините за това как се хранят, как се подготвят, как физиката им е така в някаква степен различна буквално за различните състезания с различни температури и всичко останало. Доколкото ми е известно, стероидите трудно биха могли да помогнат точно в управлението на автомобил от Формула 1. Това, което те най-много тренират и където буквално залагат така голяма част от подготовката, е здравината на мускулите на врата, комбинация, разбира се, с ефективността на цялото тяло при работа в кокпита. Знаете, че те търсят максимална лекота на тялото, т.е. не се трупа мускулна маса по един по друг начин. И не ми е известно наистина да има подобен тип така въздействие върху физиката на някои от състезателите. Те правят всичко възможно, за да бъдат в истина оптимална форма спрямо състезанията като вид психическа и физическа издържливост, защото това е което е най-важно за тях при високи температури, при много сгъстен график, както тази година, примерно сега бяха планирани 3 поредни състезания, 3 уикенда, това е доста сериозно натоварване, петък, събота, неделя, тренировки и нещата при тях са по-различни, отколкото при много други спортисти. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.